Здравейте отново хора, вие сте с Картачи от Nerd Zone. Забелязах малката бяла мишица, която се появява наобратно. Нямам идея защо е така, защо се появява, нямам идея как да я махна. Пробвах да направя играта на малък скрин, не става. Надявам се не ви дразни супер много. И да, между другото, не мога да играя тази игра без да пуша. Всъщност, може би не мога да играя, която и да било игра без да пуша. Цигарите си част от моя творчески процес. Но това няма значение. Магазина се промени. Вече има знамето на Румъния отпреде. Нямам идея защо. Нека да продължим нататък. Всъщност, може би си е сменил магазина. Click to continue. The shopping mall is an excellent place. Вау! Явно сме отишли в мола, сме се преместили в мола и трябва да плащаме найем за там или нещо такова. Но явно, както гледате от Master Expert головете спрямо предните, по-малко клиенти ни знаят и нямаме чак такива високи очаквания към творческия такъв процес. Макар че се знам какво е творчески процес, че това няма нищо чак толкова сериозно общо, но пък трябваше да кажа нещо, което не оправдава глупостта ми. Надявам се скоро да дойде клон, понеже в края на миналата кампания научих истинската сила на клоните. Те са точно като барберените бокачи от една от любимите ми игри. Diablo 2. Да не кажа и любима, но не обичам да категоризирам вече така нещата. Като по-малък много се кефех да си казваме, това е любимата игра, она е втората любима, там е седмата и половина любима и така нататък. За сега просто ще кажа, че някой път мога да направя някое разиграване на Diablo 2, което да снимам. Със сигурност би било много яко. Но то със сигурност би станало доста дълго разиграване. Сигурно ще трябва да го игра на Players 8, за да има някаква интрига. И да ви заинтригувам малко или много. Доколкото някакви хора могат да се заинтригуват от Diablo 2, понеже сигурно са играли много пъти. И отделно са гледали страшно много пъти игра на Diablo 2, но това вече не означава, това не е предмет на обсъждане в днешната игра, която разиграваме. Това е Believe in Santa за тия, които не я знаят и не си играят, защото тя не е чак толкова популярна. От едно време това ми е една от така, игрите, които ми донасали много голямо настроение. Изключително готина коледна цъканица. Нямам идея как се казва студиото, което е произвело. Но такива допълнителни информации по принцип не мисля, че са ви нужни. В играта се разправя за Санди, която отива на гости на бабата всяка година на Коледа. Обаче топът заварва кости гледка, че магазина за играчки, който баба и притежава, леко е тръгнала да дава багажа, понеже бабата няма с какво да си плати правата, да кажем, в случая по-скоро найема. И така, бабата е пред закъсване, ако не е Санди да й помогне, бабата загива. Тук обаче няма колони, това не имат кефи. Никак като идея. Така, първата кампания Санди помага на бабата да си плати найема. А във втората вече се премества в мола и явно отрепва някакви по-големи продажби от там. Продължаваме играта. Magic Golf Elixir helps speed up the process.
Супер. Още зоб. Businesswoman is always in a hurry. Try your best to serve her quickly. А пък не е чак толкова in a hurry в случая. Тая конкретната бизнесвуманка. Ето искат някакви специални малки колички, които са от тия гадните женски дразнещи неща. Та, след като минахме първата кампания и Санди вече е в мола, има повече клиенти, не съм сигурен дали ще мога да си апгрейдвам визията, понеже старото магазинче, което оставих си го бяха апгрейднал доста, ако сте гледали предните епизоди ще знаете. Имах си пращата, имах си завески и всякакви различни неща. Обаче тук за сега нямам тези готини плагинки. Но въпреки това, явно тук се изкарват по-добри пари. Санди си знае работа. Санди си знае работа, имаме и доверие за въобще за продаваческия процес. Предната кампания цялата е мината на експерт, както можете да видите, всъщност има две нива. Успешно справяне с някоя конкретна мисия. Едното е експерт, едното е мастер. Това е по-ниското ниво. По-малко пари стигат, за да изпълниш определена мисия на мастер. А експерт е по-успешното ниво. Не знам на какъв принцип, понеже на мен лично мастър ми звучи по-яко, отколкото експерт. Но това няма значение. Успееш ли да минеш нивото на експерт, съответно взимаш повече парички и ти го показва с бурканче с златни монети, които не знам как сега се струпат сребърни, не знам как в един момент ще стават златни. Обаче това е магията на Коледа. И по-скоро магията на Санди, която успя от нищо да направи нещо. В случая от скапания магазин на баба си успя да направи някаква страшна лудница, после сега и в мола и пак продажбите вървят някакво стремглаво нагоре. Бизнес дамата. Пак за да се забързва нещо. Има различни списания и близалки, които както виждате, можете да давате на клиентите, за да не се изнервят те, докато ви чакат да ги обслужите. Има и една специална, така, един специален клиент, който ако дойде да пазарува, може да го употребите доста добре за благото на магазина си. Това е клоуна. Клоуна притежава невероятната сила, когато му дадете някаква определена блогинка, като списание или близалка, пак повтарям, да развесели абсолютно всички други присъстващи, да им вдигне настроението, така че на цената на едно печелите доста развеселяване, доста сърчица нагоре. Сърчицата не съм установил за момента пряка връзка между това колко пари оставя клиента, но би трябвало да има някакво лице. Най-малкото, че не си тръгват клиентите.